Мустанки Entertainment Group и Coral Pictures представят Жан-Карло Симанкас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айлин Абат и Алваро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарий Соня Нобре де Мело, Херман Апонте и Рене Калканио. 12 епизод. Ангел Кустодио. Моят ангел. Да знаеш само колко ми липсваше. Хубавицата ми. Моята богиня. Къде изчезна откачено момиче? Така се изплаших, като си замина. Ходих като луд. И я разпитвах за теб. Помислих, че ти се е случило нещо лошо. Но ти се върна. И си добре, хубавице моя. Слава Богу! Ангел Кустодио, Мария Патрисия, моля ви, майка може да ви види, затова е по-спокойно. Патрисия? Моята хубавица се казва Патрисия. Кой можеше да предположи? Я ми кажи, принцесо. Не. По-добре, не казвай нищо. Деца, престанете. Толкова сте неразумни. Моля ви. Русалия, не съм на себе си от щастие. Чак дума не мога да обеля. И аз. И аз мислих много. Много за теб. Радвам се, хубавице. Защото никой не можеше да ме накара да те изтръгна от ума и от сърцето си. Какво ми направи, момиче? Какво омайно биле си ми дала да пия? Толкова съм хлътнал по теб, че ти купих плюшен играчка и орхидея, но тя вече изсъхна. За мое съжаление. Нима? Ангел, нищо, че е изсъхнала. Искам я. Така ли? Да, искам я. Ама деца, къде си мислите, че се намирате? Не сте си у дома? Съвсем вярно. Какво правиш тук? Как така не съм си у дома? Напротив, това е моя дом. Ангел Кустодио, представям ти кръстницата си Русалия. Какво правиш тук? Бих ли ти инжекция против тетанус, преди да дойдеш, нали виждаш? Какъв прахоляк е? Неприятно ли ти е, че дойдох? Не, няма такова нещо, напротив. Хайде да седнем някъде. Чео, търсите някакво момиче. Афро... Какво? Афро или... Добър ден. Добър ден. Кое е това хубаво момиче? Майко, това е Сесилия. Сесилия, това е майка ми. Добър ден, госпожа. Приятно ми е, Сесилия. Много ми е драго, Маргарита. Извинявай, че не ти подавам ръка, ама так му режех лук. Как така си дошла тук, толкова рано сутринта? Дължа ти извинение, не можех да чакам да се видим в театъра. В театъра ли? Какъв театър, Чео? Да, в театъра. А, в киното, майко, в киното. Работата е там, че вместо кино тя казва театър. В киното, да. Да, разбира се, в киното. Виж, искаш ли да отидем да пием кафе на ъгъла? Так му ще си поприказваме. А защо не пиете вкъщи? Хайде. Тя ще си помисли, че нямаме дори кафе. Не, ще отидем в кафето. Успокой се, майко. Веднага се връщаме. Не се безпокойте, госпожо. Много ми беше приятно. И на мен. Довиждане. Довиждане. Бог да те благослови. Какво хубаво момиче. Виж го ти, Чео. Колко изискано е ухажва. Аурелио. Какво има, Купелия? Да не се е случило нещо вкъщи? Някоя злополука? Не. Успокой се. Не се тревожи. Тая некадърница Русалия я няма да съобщи за мен. Затова нахълтах така. Некадърница е доста силно казано.
Да видим какво ти се е случило. Неприятности ли имаш? Не аз, драги ми зетко, а ти. Да не кажеш после, че съм си измисляла. Напротив, видях го с очите си. Наталия Хорда и твоят зет са любовници. Много щеше да ми бъде неудобно, ако те бях издала на вашите, че репетираш в театъра. Да, баща ми е малко старомоден. Смята, че всички, които работят в театъра, са женчовци и какво ли още не. Но ти не бери грижа. Размина се. Благодарение на моята съобразителност. Не може да се отрече, че реагирам бързо. Знаеш ли, много ми стана приятно, че дойде. Наистина. Страхотна си. Не ми беше удобно да дойда след обидите, които ти нанесе Леля. Толкова ме е срам от начина, по който се отнесе към теб. Няма нищо. Не си ме обидила ти, тя. Не се притеснявай, бързо ще я спечеля. Да не се казвам Чео Могойон, ако не успея. Накрая ще стане мой човек. Когато дойда пак у вас, ще й донеса цветя и като ги види, направо ще се разтопи. Ще й купя и други неща. Чео, много ми е мъчно, че трябва да ти го кажа, но няма как. Какво има? От какво се оплаши? Ще й кажа каквото трябва. Живеем в демократична страна. Не можеш да идваш вече у нас. Леля ми забрани да те водим. Не, бодалкаш ме. Така е, Ангел. Кълна ти се, че Русалия ми е кръстница. Страхотно, няма що. Първо изчезваш, а после ми излизаш с такава опашата лъжа. Честно казано, Мария Патрисия, защо? Моля те, Русалия. Честно казано какво? Какво честно казано? Ангел Костодио, как можеш да си толкова несъобразителен и да ме целунеш точно тук в дома на мама Ибе? Не се тревожи, кръстница, тя не ни видя, но по-добре да излезем преди да те обзела нова страст и да си ни забърка в още по-голяма каша. Хайде, ела. Хайде, да тръгваме. Извинявай, кръстница, после ще говорим. Благослови ме. Мария Патрисия. После ще говорим. Мария Патрисия. Добре, добре. Та какво било, казваш? Не, Ахил. Ако ще ме разпитваш този тон, въобще няма да си губя времето. Чакай, чакай малко. Не се сърди, хубавице. От толкова време не сме се виждали. Обясни ми още веднъж и съвсем бавно, как съседката ни изведнъж се оказа твоя кръстница. Ангел, произнасяш го с такава ирония, сякаш мислиш, че те лъжа. Стига, успокой се, не плачи. Хайде, разкажи ми. Ангел, не можеш да си представиш какво съм преживяла. Онази вечер, вечерта, в която ме спаси, помниш ли? Аз идвах тук, в столицата, да следвам. Идвах от провинцията. И тогава... И от коя по-точно част на провинцията, ако може да попитам, разбира се? Ами от Сулия. Аз съм оттам. И по-точно от Маракайбо. Но нека ти разкажа цялата история. Не говориш като човек от Маракайбо. Стига си ме прекъсвал. Та онази вечер, аз, както се казва, так му бях слязла от автобуса. И каква беше изненадата ми? Бум! Нападнаха ме, откраднаха ми всичко и останалото го знаеш. Напълно бях загубила памета си. Страдах от амнезия. Карай нататък, слушам те. Хайде. Оказа се, че Русалия ми е кръстница. Единствената ми роднина. Е не роднина в истинския смисъл на думата. Нали съм сираче, нямала съм си никого. Живела съм в приют и Русалия, която е толкова добра, се смилила над мен, взела ме и ме кръстила. Ами, това е. Колко интересно. И не е казала нищо. Нито веднъж не дойде да те види. Не те ли е чакала? Искам да кажа, когато живееш у нас, не те ли е чакала? Не се ли е тревожила за теб? Ами, Ангел, аз не бях казала кога точно ще пристигна. Исках да я изненадам. Да я изненадаш ли? Знаеш ли какво, хубавице? Или както там ти името. Та история е разправи на някой друг, защото аз няма да се хвана на нея. Няма да се хвана. Нещо повече. Вече знам коя си. Какво?
Ти знаеш коя съм? Да, знам. Ти си една лъшкиня. Такава си. Лъшкиня. А, това ли било? Защо говориш така, Анхел? Не ми ли стигаше преживяното до тук? Те трябваше да чуя и това. Как е възможно? Аз бях готова да повярвам, че лошото вече ми е отминало. Добре. Да предположим, че преглътна тази измишльотина, дето Русалия ти била кръстница. Добре. Да предположим, че си бедно сираче от Маракайбо. Но защо изчезна така? Без да кажеш нито дума. Без някакво извинение или обяснение. Защото, Анхел, бях страхотно объркана и... Ами започнах да си връщам паметта в един момент и не знаех коя съм била преди и коя след това. Бях у вас и се чувствах като загубена. Тогава реших да се поразходя и не ти казах, защото ти бях много сърдита заради мацките, които те наобикаляха. Сега не говорим за тях. Ясно ли е? Продължавай. Ами, Анхел, както вече ти казах, излязох да се поразходя, защото бях ядосана и се загубих. Градът е толкова голям, голям за сираче дошло от Маракайбо. Излязла си да се разходиш и си се загубила. И междувременно си взела и снимката ми. Не можеш да отречеш, че си я взела, значи си знаела, че няма да се върнеш. Анхел, как може да си такъв? Как може да си толкова груб? Да, взех снимката ти. Взех я, за да бъдеш винаги с мен, до мен, до сърцето ми. Колко хубаво си излязал, виж. Анхел, мислиш ли, че една лъшкиня би извършила такава щуротия, каквато направих аз? Виж, цялата е изпомачкана, защото винаги я нося със себе си. До сърцето ми е. Е, да. Аз съм отрепка. Плебей. Бачкатор. Да. Спокойно, не се ядосвай. Така е, разбирам. Наистина. Няма грешка. Всъщност, вярно е, че съм ядосан, но не на теб. Дори не и на леля ти. Такъв е животът. Хората са такива. Питат колко имаш, колко струваш. Не е така. Напротив, така е. Да ти кажа ли нещо? Един ден... Не днес и не утре, но един ден аз ще стана важна личност. Ама наистина важна личност. И когато това се случи, няма да се превземам. Независимо дали е бял или черен, богат или беден, протестант или католик, всички, абсолютно всички ще бъдат мои приятели. И аз ще дружа с тях. Затова ще бъда щастлив. Ще вървя право напред, без никакви чупки в страни. Радвам се, че си ми приятелка, Сесилия. Това, че дойде, че се интересуваш от мен. Ние... С братовчетка ми Афродита много те ценим. Онова момиче ли? То е страхотно. Харесва ми. Ето такива трябва да бъдат хората. Ти харесваш братовчетка ми? Да, разбира се, тя е голяма работа. Ти също. Вие сте единствените ми приятелки. Според брат ми Анхел, жена не може да бъде приятелка на мъж. А Афродита е страхотна мадама. Обаче майка и... Нищо, тя не е виновна. Хайде, развесели се малко. Усмихни се. Хапвай. Хайде. Русалия. Русалия, знаеш ли къде... Къде ли е сложила нълги на това момиче? А това какво е? Колко пъти да й казвам, че не се серят за ръкоделие и не бива в никакъв случай да се оставя на леглото. Срамота, в какво състояние е зарязала стаята си.
Как е възможно? Грешница! Плътските желания ще те погубят и ще те пратят в ада. Майко, не се доближавай! Русалия, какво търси този мъж в кревата ти? Почивах. Наложиха ми пълен покой. 3 дни ме държаха в болницата. Понеже ходех по улиците като луда, прибраха ме и разбраха, че страдам от амнезия. Но благодарение на Бога, възвърнах паметта си и ето ме тук. Но си сложила черни очила и си скрила косата си, да не те познае никой. Мануела те е видяла, хубавице. Какво обяснение ще измислиш сега? Виж какво, не е нужно да ти давам обяснение, защото не си ми никакъв. Ако ми вярваш, чудесно. Ако ли не, толкова по-зле за теб. Но едно нещо ще ти кажа. Ангел Кустодио, не ме търси, защото не искам и да чуя за човек, който не ми вярва. Не така, красавице. Не така. Ако някой трябва да се сърди, то това съм аз. А мен никоя жена не ме е зарязвала така. И така, драги ми зетко, това е истината. Накрая безсрамницата нямаше друг изход, освен да изгони и двама ни. Изгони ни, за да ме накара да повярвам, че между тях няма нищо интимно. Но представи си само, кой посреща гости по халат? Свърши ли си историката си? Как така историка, Орелио? Казах ти, че ги видях с очите си, че идвам оттам. Мамят те, човече. Чуй ме добре, Купелия. Наталия е напълно свободна да посреща в дома си когато иска. Както иска и по какъвто начин иска. По пеньоар? По пеньоар, по бикини, ако ще. Както и хрумне. Ако Хоакин Ириарте я е заварил сутринта по халат, значи не я е предупредил предварително, че ще отида от тях. Напротив. Ако ме мислиш за глупак, задето не обръщам внимание на историката ти, позволи ми да ти кажа, че отдавна съм си отворил очите и съм разбрал каква интригантка и клюкарка си. Разбрали? Клюкарка и интригантка. Аурелио. А сега бъди така добра. Да ме оставиш сам. Има много работа. Запомни думите ми, зетко. Наталия Хорда и Хоакин Ириарте ти копаят гроба. Моля ти се, майко, дай ми я. Това е само снимка. Не ме докосвай с мръсните си греховни ръце. От кога спиш този мъж? Не говори глупости, това е само снимка, най-обикновена снимка. Не е обикновена снимка. Това е изображение на твоето наказание. Ако образите не бяха от значение, нямаше да ги рисуват в църквите. Майко, как можеш да правиш такива сравнения? Моля те, умолявам те, не бъди сляпа. Сега разбирам защо прекарваш толкова време в онази къща. Защото си напълно обсебена от Аурелио Ечегарай, нали? Спиш с шефа си, нали? Не, мамо, не говори така. Господин Аурелио е благороден човек, много е добър. Освен това, дори не ме забелязва. Даже не си дава сметка за присъствието ми, не ме вижда. Ето, призна си, ти си влюбена в този мъж. Русалия, искам да знам докъде си стигнала в падението си. Не, майко. Това не е падение. Любовта ми към Аурелио изпълва душата ми с радост. Тя е единствената цел. Единственият смисъл на живота ми. На моя ненужен живот, майко. И щом... Искаш да знаеш... Да, обичам Аурелио. Обикнах го в мига, в който влязох в кабинета му и ръцете ми се докоснаха, като му подадох писмото с препоръките си. Обичам го. Обичам го. И чуй ме добре, майко. Нито църквата, нито адът, с който ме заплашваш всеки ден, нито Бог, на когото се моля, могат да заличат чувствата ми към него, майко.
Защото аз го обичам. Обичам го. И признаваш греха си без капка свян. Не е никакъв грях. Но дори да беше, не се разкаявам, защото обичам Аурелио. Това е моята истина. Любовта, която изпитвам към него. Знаех си, че прекарваш нощите в служба на Велзевул. Но не подозирах, че този демон се въплатил в човешки образ. Аз обаче ще те освободя от него. Какво правиш, майко? Да не съм намерил пак такова нещо в леглото ти, Росалия. Предупреждавам те. И започни да си търсиш друга работа. Няма да позволя да продължаваш да се срещаш с този човек. Ей, момиче, наистина е била моята красавица. Права си била, Мануела. Нали ти казах? И за какъв дявол се крие Росалия? Не се крие. Така ли? Нали я видях да се промъква крадешком с тъмни очила? Да, да, ама... Моята хубавица вече си има име. Патрисия. И знаеш ли какво? Тя е кръщелница на Росалия. Какво било? Това ли измисли пък сега? Кротко, брат ми, говори по-ясно. Нищо не разбирам. Пак ли започна? Ти видя ли паспорта? Паспорта ли? Ами... Не, не съм. Ами тогава? Щом не си проверил дали това, което ти казва истина, откъде си сигурен, че не е поредната лъжа? Пак са те метнали. Аз го поисках, но тя... И сега какво? Патрисия, чаках те. Каза ли най-после истината на Ангел? Не, Росалия, не можах. Патрисия, много съм ти ядосана. Защо не му каза истината? Защо го излага? Защо го излага, че съм ти кръстница? Защото е извънредно трудно да кажеш истината на мъжа, когато обичаш. Ти го знаеш не по-зле от мен. Не разбирам за какво намекваш, Патрисия. Във всеки случай, между мъжа и жената всичко трябва да бъде истинско. В такъв случай, ти защо не си казала истината на татко? Защо не му признаеш чувствата си? Защо не му кажеш, че го обичаш? Патрисия, срам е, че си чула всичко. Нямам очи да те погледна. Толкова нелепости наговорих. За Бога, Росалия! Как можеш да се срамуваш от мен? И то защото си влюбена в баща ми. Това е най-хубавото признание, което съм чувала. Да си кажа истината, малко се изненадах, обаче... Росалия, ти? Влюбена в баща ми. Не е случайно. Кое не е случайно? Всичко, всичко. Не е случайно, че никога не си се омъжвала, че не си имала приятел. Не са били случайни и жестовете ти на внимание към баща ми. Това, че си му посветила целия си живот като сянка. Да, като сянка. Стига, Роси, не го приемай буквално. Ти, влюбена в баща ми. Колко е хубаво. Харесва ми. Нещо повече. Очарована съм. Наистина ли, Мария Патрисия? Ще се радваш ли, ако ние с баща ти... Се ожените? Ама разбира се, не само аз, но и брат ми, и сестра ми. И аз много бих искала. Обичам Сесилия. Обичам сесър Аугусто. Обичам и теб. Само, че не вярвам баща ти да споделя нашето мнение. Защото не знае.
Няма ни най-малка представа какви чувства изпитваш към него. Но съм сигурна, че ще те хареса. Да, но не като жена. Знам, че Орелио, искам да кажа, господин Ечегарай, не харесва жени като мен. Той обича светски дами, предизвикателни, привлекателни, елегантни, изтънчени, каквато е госпожица Хорда и каквато, както виждаш, аз не съм. Това е много субективно, Розалия. Ти просто имаш нужда от помощ и подкрепа. Слушай, в любовта се правят, казват се и се премълчават доста неща. Като на война. Позволени са всякакви средства, всякакви лъжи, наглости и измами. И като на война човек се нуждае от стабилни съюзници. Точно това ще бъдем ние с теб. Стабилни съюзнички. Да, ти ще ми помогнеш да спечеля Ангел, а аз на теб баща ми. Обещавам. Мария Патриция, за какви съюзнички говориш? Ами много просто. Ти ще се представиш за моя красинца и ще помогнеш да спечеля Ангел, а аз ще ти помогна да прелъстиш баща ми, за да изместиш Хорда и да ми станеш най-добрата мащеха на света. Какво ще кажеш? Ще бъде страхотно, нали? Ти май се опитваш да ме подкупиш. За Бога, Русалия, не говори така. Сякаш се готвим да оберем Националната банка или да подкупим майка Тереза от Калкута. Просто всички страни по този договор ще извлекат полза от него. Ти и татко, Ангел и аз. Той още не знае какво е най-добро за него, но нали ние сме за това? Мила, не мога да разбера какво те кара да лъжиш. Ама ти наистина си като конска паци. Време е, Роси. Трябва ми време, за да поговоря с Ангел. Не забравяй, че все още съм омъжена за Хоакин. Трябва да му обясня защо съм се омъжила за този тапанар, да му призная, че никога не съм губила паметта си, че не съм бедното момиче, за което ме мисли, и че ти въобще не си ми кръстница. Но за тази цел, Роси, ми трябва време, защото първо искам да се уверя, че ме обича истински. Трябва да го накарам да се побърка от любов по мен. Затова е нужно да остана няколко дни у вас. При теб и при мама Ибе. У нас ли? При майка ми? Ами да. Може и без нея. Да, без нея дори ще е по-добре. Роси, извинявай, но тя е същинска вещица. Затова ще извадим от играта и... Е, все ще измисля нещо. Патриция? Тази няма да я бъде. Няма. Роси, как ще отхвърлиш една толкова изгодна сделка? Много просто. Като каже не. Знаеш ли, на мен никой не ми казва не. Нещо повече, никой не ми казва лоша дума. Слушай, Мария Патриция. Аз не търгувам с чувствата си. Не обичам да лъжа приятелите си. Ясно ли ти? Не обичам да говоря лъжи на приятелите си. Обичам те много и съм ужасно влюбена в баща ти. Но отговорът ми е не. Аурелио, не съм дошла да ти давам каквото и да било обяснение. Тогава за какво си тук? Чувала си поговорката «Гузен негонен бяга». Знаеш я, нали? Чакай. За какво да съм гузна? Значи Купели е постигнала целта си. В такъв случай няма да си правя труда да ти разказвам своята версия. Исках да ти обясня всичко от уважение към теб и заради връзката ни. Поне признаваш, че имаме връзка. Да, Орелио, да. С теб сме... Както го виждам аз, с теб сме приятели. Понякога и любовници. Според мен много добри любовници. А как ще наречеш връзката си с Хоакин Ириарте? Отговори. Минало. Хоакин Ириарте се нарича минало. Ако искаш, ще ти разкажа най-подробно за връзката си с него. Ще ти разкажа най-подробно непристойния живот, който съм водила с всичките си бивши любовници. Но трябва да знаеш, че тогава и ти ще бъдеш прибавен към техния списък. Наталия, няма да си отидеш. Ревнуваш ли?
Идиотка! Истинска идиотка! Хубавице! Това се казва изненада! Видя ли се вече с Ангел? Не вярвам, братче. Не вярвам на нито една нейна дума. Но още повече се обърках, когато ми каза. Кой съм бил? Аз? Че да ни вярвам. Вече не знам какво да мисля. Това, което преживяваш, си е напълно в реда на нещата. Но трябва да намериш начин да се убедиш. Да се убедя ли? И как по-точно? Ще ти кажа. Много е лесно. Още сега отиваш у Русалия. Точно така. И провеждаш един разпит в стил Коломбо. Нали я познаваш? Тя никога не би се забъркала в нечестна игра. Да вървим тогава. Хайде. Къде е любимият ми автомонтьор? Бай, ще вали дъжд. Ангел, скъпи. Отстрани ли шума от колата ми? Махна ли го това чък-чък и онова уик-уик? Приятно ми е, Сесилия. Сесилия Чегаре. И на мен, Патрисия Монтиел. Патрисия Монтиел? Страхотно, значи си си върнала паметта. Знаеш ли, много се радваме заради Ангел. Защо? Госпожице, много ми беше приятно да се запознаем. Някой друг път ще поговорим повече. И аз се надявам. Чео, трябва да си вървя. Добре, ще ти обясня как да намериш пътя. Момент! Вървиш до края на улицата, пресичаш наляво и продължаваш направо, докато стигнеш до главната улица. Добре, благодаря ти. Чао. Чао. В това момиче има нещо. Нямам представа какво, но има. Виж, ти не е и тя тук. Мислях да кажа, че е хубаво момиче. Гадже ли ти? Не. Тя е ангелче. Тя е богаташка. Каква работа имам аз с такава богаташка? Не, стоя надалеч. Просто сме приятели. Да идем у нас, да видиш Маргарита. Нали знаеш какво казват? Хванеш ли кравата, хванал си и телето. Чел, ти си гений. До сега не се бях сетила за това. Да вървим. Не, Ангел, не. И предишният път направи така. Защо не дойдеш с мен? Другата работа ще свършиш, когато си отида. Слушай, кукло. Добре, ще направим едно кръгче с колата. Както кажеш, но първо ще иде да си свърши работата. Няма да се бавиш, ще видиш. Изчакай ме. Ще си отидеш и ще ме оставиш тук? В никакъв случай. Първо ще направим кръгче с колата. Чао. Божичко, хвърли се върху колата. Луда ли си да направиш такова нещо? Много добре знаеш защо го направих. Хайде, помогни ми. Тя е твое момиче. Моя друг път. Аз и нямам вземане даване със самоубийци, нито пък с лъшкини. Хайде, ставай, какво чакаш? Не ме пипай. Не ме докосвай с твоите мръсни ръце. Чао, миличък, сигурно съм си счупила нещо. Тук ли? Там. Какво е станала тази откачалка? Скъпа, бива ли да се прибиеш заради един мъж? Трябва да имаш повече достоинство. Откъде извади това плашило, Ангел? От кварталното бунище ли я изкопа? Клиентка ми е, не говори така. И как ти плаща? В черви или? Аз да живея тук, ами... Само това ни липсваше. Тия две зранца. Не виждам кръв, нито счупени кости. Да се пръждосва тук. Това да не е цирк. Не я пипай, не виждаш ли, че е боли? Боли ли? Не ме пипай. Чео изглежда е хлътнал по това момиче. Жените са големи легли. Големи!
Момичето ми, напомням ти, че ти също си жена. Да, татко, но не съм като тях, нито като оная фръцла, нито като мадамата с колата. Знаеш ли какво направи хубавицата току-що? Какво? Хвърли се пред колата точно когато Ангел потегляше. Какво? Какво? Кой се е хвърлил? Ами фръцлата седи на земята. Може да си изчупила нещо. Ако не вярваш, иди и провери. Не. Какво? Не, не, не. И го казваш така спокойно. Побързай, побързай. Хайде, ставай, Патриси, или както там ти е името? Монтиел, нали? Да. Патриси е Монтиел, брат ми. Монтиел е фамилията й. Какво красиво име е Монтиел. За Бога, какво прави това момиче тук на земята? Нещастен случай, майко, нещастен случай. Вдигнете го, де. Добре. Полека. Доня Маргарита, как ме боли? Помогни ми, не мога сам. Хайде, Влади, моля те, помогни ми. Внимателно. Полека. Ангела ми колата? Имам по-важна работа, драга. Не виждаш ли какво правя? Разбира се, госпожице. Аз съм по-важна, разберете. Хубава кола, макар че за малко не ме уби. Иначе е много красива. Ангел, миличък, едва не ме смачка. Не ти ли се свива сърцето, като ме виждаш такава, цялата в синини? Да влезем вътре да ти сложим лед. Подлудяваш ме, знаеш ли? Губя разсъдък. За пръв път правя такова нещо. Имам предвид тук, в кабинета. Да. Личи си, че няма Русалия. Сега ма е мой ред да ревнувам. Коя е Русалия? Познаваш я, секретарката ми. Виждала си я тук и у нас. А, да, да, сетих се. Вземам си думите обратно. Тази жена е същинска страстоубийца. Какво има? Нещо неподходящо ли казах? Аз уважавам Русалия изключително много. Обикновено човек не я забелязва, но знае, че е на мястото си, защото всичко върви като помети масло. Добре, значи ангел. Да, нещо подобно. Ангел. Но аз харесвам по-други жени. По-земни. По-порочни. Познах. Да пием за това. Наталия, ако ти кажа, че те обичам, ако ти кажа, че вече не се боя да стана твой четвърти съпруг, че съм готов да рискувам да споделя любовта ти, ти какво ще ми отговориш? Обичам го. Обичам го. Може в следващия живот, ако има такъв, може тогава да бъдем заедно. Но тъй като именно този живот ми се е паднал, не ми остава нищо друго, освен да се примиря с късаната му снимка. Любовта е война. Допустими са всякакви средства. Всякакви. И ние с теб ще бъдем стабилни съюзнички. Не, Русалия, не. Ти си разумна и зряла жена. Няма да се подадеш на интригите на едно момиче. Thank you.
Какво търсиш в шкафчето ми? Значи ти си бил. Ти си крадецът. Тихо, миличка, тихо. Стига, стига. Не мога повече. Стига, престанете. Искам да те питам нещо. Как стана така, че паметта ти се върна? Ами съвсем неочаквано, Дон Елпидио. Вижте сега, както си лежах в болницата и ядях сладкиш с папая, се сетих за сестра Ернестина, която правеше страхотни сладкиши с папая в приюта. Да. Дони, ти си рачили си? Баща ми и майка ми загинаха при катастрофа. Нали знаете моста в планината? Големият мост. Да. Той мост е много опасен. Влади, не бива да се подиграваш така с чуждото нещастие. Не съм виждал по-хубаво театрално представление. Да, наистина струва ми се, че нещастията станаха твърде много. Мила, защо не говориш с акцент? Щом си от провинцията? Това питам и аз. Защо не говориш с акцента на Маракайбо? С акцент ли? Ами аз завърших гимназия тук, в столицата, и постепенно си загубих акцента от Маракайбо. Колко покъртително, по-сърце раздирателно и от роман от 19 век. А сега им кажи най-интересното. Как си искала да изненадаш кръстницата си? Татко, чуйте това. Обзалагам се, че няма да познаете коя е кръстницата. Коя? Аз съм кръстницата й. Ти? Да, кръстих я, когато беше бебе. Да. Как си, миличка? Ужасно ме боли. Ужасно. Добре, добре, стига толкова. Гледахте 12-ти епизод от венецуелския сериен филм «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Превод – Румяна Попова. Редактор – Светлана Ахчийска. Филмът е озвучен от програмна къща TVA по поръчка на български текст ЕООД. Y hoy más fuerte que nunca gritaré, al mundo entero se lo diré. Eso es verdad y tú lo sabes bien, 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 bien.